Здравейте и добре дошли в компанията Вилхелм Халк. Аз съм Александър Зомер, мениджър комуникации, и с удоволствие ще ви запозная с нашата компания и с Комплесао, новото лице на листното торене. От основаването си през 1926 година компанията следва път на устойчив растеж и иновации. Марката Комплесао се появява за първи път през 1953 година, предлагайки пълна гама течни торове. През 1959 година Халк разширява производството си, а с придобиването на Аглюкон, марката Комплесао и суспензионните торове стават част от нашето портфолио. През 2018 година стартирахме цялостно обновяване на марката с нова продуктова линия, с което гарантираме, че Комплесао остава лидер в листното торене по целия свят. Днес, след 90 години, все още сме семейна компания, като използваме най-съвременни технологии и поддържаме най-високи стандарти за качество. Но нашата история не спира до тук. В Халк непрекъснато се стремим към развитие и усъвършенстване. През 2023 година направихме сериозна инвестиция в нашата инфраструктура. Изградихме модерен, автоматизиран, високостелажен склад, директно свързан с производствената ни база. Това ново съоръжение повишава ефективността, оптимизира логистиката и подкрепя нашата разрастваща се глобална дейност. То е и доказателство за нашата ангажираност и решителност да се развиваме и да предоставяме на нашите партньори най-добрите възможни продукти и услуги. А сега нека надникнем във вътрешността на нашите съоръжения. Иновацията е в основата на всичко, което правим. Нашите изследвания и анализи движат развитието на торовете ни. Благодарение на модерна лаборатория за анализи и разработка, ние непрекъснато търсим нови начини за усъвършенстване и високо качество на нашите продукти. От пълненето на продуктите ни в различни обеми и формати, до запечатването на опаковките, етикетирането и накрая до опаковането и складирането. Иновативната автоматизация гарантира високо качество, ефективно производство и логистика. Благодарение на автоматизацията във всеки етап, от производството до складирането и доставката, ние се стремим да предлагаме продукти с най-високи и безкомпромисни стандарти. Гордеем се с нашето наследство и сме вдъхновени за бъдещето на Комплесао. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас. Очакваме с нетърпение да работим заедно. Благодарим ви! Гранд Агро България – ексклузивен представител на листни торове Комплесао за България.